Тишина, глас от глубини, Твоя глас, Христе, в нашите души. Цял земен мир под Тебе стои, цяла земна шир носи благодат. Намираме се на манастира Света Мария Магдалина, град Бухово, който води началото си от ранна християнска базилика, построена в средата на 4 век и продължаваща своето съществуване до края на 6 и началото на 7 век. Преданието разказва, че светата императрица Елена на това място получава изцеление, когато е преминавала със своя син свети Константин. Знак на благодарност заръчва тук да се построи голяма базилика, която се доближава до мащабите на Света София, столичния храм. Преданието говори за сън на жена, пророчески сън, на който е открито, че на това място са погребани множество хора. За да запазят паметта за мястото, местните хора построяват храм, който се намира върху олтара и заема част от ранно християнската базилика. Малка еднокорабна църква, Параклис, в който и до ден днешен се извършва богослужение. Храмът бе реставриран и обновен изцяло с труда на много хора. Храмовия празник е на 22 юли, където хората, местното население, се събират тук на събор и отдават своята почет към Светата равноапостолна Мария Магдалина. Манастирът е посветен на Света Мария Магдалина, която е първата жена мироносица, удостоила се да види Възкресението на Господа. В утреното възкресно Евангелие е записано: много рано в първия ден на седмицата тя заедно с останалите жени мироносици отиват към гроба да помажат тялото на Господа и се притеснява кой ще й отмести камъкът от вратата гробни. Стигайки, вижда, че камъкът е отместен и тялото го няма. Започва да плаче, че няма утехата да помажи тялото на Господа. Тогава се явява сам Христос, когото тя припознава и мисли, че е градинарят. Той назовава по име Мария, тя възкликва Равуна, което означава учителю. Иди кажи на останалите и на Петра, че съм възкръснал. Тя им съобщава това, но нейните думи им се видяха празни. Свети апостол Петър и свети евангелист Йоан отиват към гроба. Петър влиза пръв и се чуди, виждайки повивките сгънати при краката на Христос, а тялото липсващо, се чуди сам в себе си, както пише в Евангелието, какво се е случило. Света равноапостолна Мария Магдалина е първата жена, която съобщава на императорът Тиберий на Римската империя за възкресението на Христа и знак на почет му поднася червено яйце, по който пример пък ние бодисваме червени яйца на Великден и си ги раздаваме.
Когато Синът Божий е бил в плът на земята, вървейки през Галилея, Света Мария Магдалина го среща, тогава още само Мария, падайки в краката му, моли за милост и Евангелието ни разказва за изгонването на 7 бяса от нея. Бесовете влизат в човека, когато той повтаря и извършва грехове, превръщайки ги в своя зависимост и в своя страст. От зависимостите и страстите може да ни освободи само Синът Божий. Затова ни е дал покаяние за вечен живот и ни обещал, че всеки, който вярва в Него, ще живее вечно. Пред празника сме на Христовото Възкресение. Нека на всеки един от нас Господ да даде сили да преборва своите зависимости и да съгражда в себе си жива вяра.